Здравейте, казвам се Ангел Машев и съм стажант в Дунапак Родина АД, град Пловдив. Уча финанси в УНСС, завърших трети курс. Защо реших да кандидатствам в стажантската програма Empower 2011? На първо място, защото можех да избирам компании и лидери в своята област, както и Дунапак Родина АД. На второ място, заради двуседмичното обучение в Благоевград, което беше единствено по рода си. На трето място мога да спомена, че колегите, които са по време на обучението и по време на стажа, са много интересни личности, с които сме сходни идеи, така че това също беше много важно за мен. Защо избрах да бъда стажант в компанията Дунапак Родина? На първо място, защото, както споменах, компанията е лидер в своята област. Също мога да спомена това, че компанията е международен концерн, като аз искам да се развивам в такъв тип компания, международна. И също така, това, което научих де-факто по време на програмата, в Благоевград особено, беше как да разпределям своето време равномерно, така че да имам време за всичко, тъй като това е много важно, когато графикът ти е натоварен. И на второ място, личният опит на преподавателите и на тренерите по време на програмата беше много важен, тъй като той много лесно може да бъде приложен в нашия ежедневен живот и смятам, че той ще ми бъде от помощ дълги години наред. От това, което научих по време на стажа в компанията, беше на първо място как реагирам в стресови ситуации, как по-лесно да ги възприемам и да реагирам на тях. И на второ място, това, което научих в компанията, бе това как да комуникирам на различни нива в организацията, така че да бъда успешен в своята работа.